година отличихме клуб Олимпико на Мартин Станкев. Мартин Станкев беше един от нашите вдъхновители. А тази година ще отличим нашите шампиони по джудо и самбо, които са част от клуба на Ани Бояджиева и на Траян Русинов. Те би трябвало да са вече тук при нас. Тук са. Ще поканя и Румен Александров да се включи. Ние сме подготвили за тях една грамота, която да им бъде за спомен и за вдъхновение. Да поканим отново Ани Бояджиева, да поканим и Траян Русинов. За вас също има по една грамота за вашата дейност. И ви предлагам да започваме с децата. Това са Петя Китова, която е шампион по джудо и самбо. Всичките ги извади без Саше. Ето може да се обърнеш, да те видим. Благодарим. Това е Петя Китова. Антон Велинов, вице-републикански шампион по самбо. Катрина Минева, вице-републикански шампион по самбо. На Балканяда да пожелаем успех днес. Добре, пожелаваме. Така... За следващата грамота да дойде при нас Мартин Ставрев. Бронзов медал на джудо и на самбо на републиканските първенства. София Григорова, бронзова медалистка на републиканското първенство по джудо и вице-републиканска по самбо. Меран Мехмедов, трето място на републиканското по джудо и трето място на републиканското по самбо. Кристина Гранчарова, трето място на републиканското по вице-републиканска по самбо, по джудо. Така, също така и за нашия треньор Ани Бояджиева получава благодарствен адрес. Има и една за нейния помощник. Траян, за тебе. Заповядай. Поздравявам ги за постигнатите резултати и мисля, че са видими за всички, думите са излишни. Клуб на една година с толкова много шампиони и интересът е изключително голям. Виждаме, че се повече деца се записват да тренират. Поздравявам ги наистина. Браво! Аз също искам да поздравя и треньорите, и децата за постигнатите успехи и резултати. Да ви благодаря още веднъж, че работите с децата на Банкия. Времето прекарано в спорт е спечелено време не по две, по повече. Така че благодаря още веднъж. Аз имам един поет ангажимент, по
който сме започнали вече, работим и предстои да се случи. Това е една зала в 78-о средно училище, в нашето училище, която знам, че чакате с нетърпение. И аз имам огромното желание да я довършим, така че вие да имате собствен дом и там, където да провеждате и да подготвите новите шампиони. Така че имайте още малко търпение, нещата ще се случат по един добър начин. Благодаря ви. Аз искам да благодаря на тези прекрасни деца за техния всеотдаен труд. На родителите, които са неотлъчно до тях и дават всичко от себе си, за да могат да израстват тези деца. Искам да благодаря на Траян, който работи с много сърце, с много воля и ще бъде един много достоен заместник на мен. Благодаря ти, Траян. Благодаря ви, тренер. И аз само да кажа две думи. Благодаря много на цялата община на град Банкя. Също така много благодаря и на господин Румен Александров, който от много години ни подкрепя като цяло и сме много благодарни за всичко, което прави за нас. И да се надяваме, че Банкя ще има следващите световни и европейски шампиони по джудо и по самбо. Благодаря ви. И аз ви благодаря и понеже наближаваме кулминацията на нашата програма, а именно участието на талантливите, подготвени от Ани Бояджиева, деца от професионалната гимназия по туризъм, ще видим тяхното граловско хоро, а на всички вас пожелаваме да бъдете здрави, да ви бъде слънчево в душите, да следвате словото, защото то е смисълът, то е началото. Честит да бъде празникът ви, бъдете щастливи! Абе, деца!